Глобалната продоволствена криза е тема, която все повече привлича вниманието на експерти и обществото. Според последния доклад на Global Food Crisis Network, 37% от основните хранителни продукти са в недостиг, което предизвиква безпокойство сред потребителите и търговците. Тази ситуация не само засяга наличността на храни в супермаркетите, но и поставя под въпрос бъдещето на глобалните доставки. Причините за този недостиг са комплексни, но една от основните е логистичната криза в региона Рио де Плата. Тази криза оказва влияние върху 60% от маршрутите за доставки на храни, което затруднява достъпа до важни хранителни продукти. Видеото, свързано с доклада, алармира за потенциални рискове, които може да се появят до март 2025 година. Съществува опасност 8 ключови продукта да изчезнат или да станат значително по-скъпи. Тези основни хранителни стоки включват кафе, зехтин, морски дарове, определени плодове, вносни зърнени храни, млечни продукти, селектирани меса и луксозни деликатеси. Ситуацията изисква внимание и действия от страна на правителствата, производителите и потребителите, за да се справим с предизвикателствата на глобалната хранителна система. Глобалната хранителна криза не само поставя под заплаха наличността на основни храни, но и излага на риск 8 ключови продукта, които са жизнено важни за ежедневието на много хора. Кафето, например, е не само любимата напитка на милиони, но и важен икономически фактор за много производители в развиващите се страни. Поскъпването или липсата му ще засегне не само консуматорите, но и икономиките на тези държави. Зехтинът, който е основна съставка в средиземноморската кухня, също е изложен на риск. Недостигът му може да доведе до значително увеличаване на цените, което ще натовари бюджета на семействата. Морските дарове, които също са важен източник на протеини, може да станат недостъпни за много хора, ако логистичните проблеми продължат. Определени плодове и вносни зърнени храни са следващите в списъка с рисковете. Климатичните промени могат да засегнат производството им, а глобализацията усложнява доставките. Млечните продукти и селектираните меса са важни за балансираното хранене и тяхната липса може да доведе до дефицит на важни хранителни вещества. Луксозните деликатеси, макар и по-малко належащи за повечето хора, са индикатор за икономическата ситуация. Ако те станат твърде скъпи, това може да е признак за по-дълбоки икономически проблеми. Интервюта с експерти в хранителната индустрия показват притеснения относно бъдещето на тези продукти. Според тях, ако настоящите тенденции продължат, до март 2025 година можем да станем свидетели на значителни промени в ценовата структура и наличността на основни храни. Хранителната криза ще има дълбоки социални и икономически последици. Различните социални слоеве ще реагират различно на недостига на храни. Най-уязвимите групи, като бедните семейства, ще бъдат най-силно засегнати, тъй като те вече отделят значителна част от доходите си за храна. Увеличаването на цените ще доведе до още по-голямо социално неравенство и може да предизвика недоволство сред населението. На фона на растящата бедност, правителствата и международните организации са принудени да реагират. Те могат да въведат мерки за подкрепа на уязвимите групи или да инвестират в проекти за устойчиво земеделие. Важно е обаче да се помисли как тези решения ще бъдат изпълнени и какви ресурси ще бъдат необходими. Социалният контекст е сложен и изисква многостранен подход от страна на правителствата, бизнеса и обществото като цяло. Само чрез колективни усилия можем да се справим с предизвикателствата на глобалната хранителна система и да осигурим безопасност в доставките на храни за всички. Глобалната продоволствена криза поставя предизвикателства, които изискват внимателно разглеждане и адекватни действия. За справяне с недостига на храни е необходимо активно участие от страна на правителствата, производителите и самите потребители. Осъзнаването на сериозността на ситуацията е първата стъпка към намирането на решения. Инвестициите в устойчиво земеделие, иновации в логистиката и образованието на обществото относно важността на хранителната безопасност са от съществено значение. Също така, изграждането на партньорства между различни заинтересовани страни може да спомогне за оптимизиране на веригите за доставки и подобряване на достъпа до основни хранителни продукти. Важно е също така да се насърчава местното производство, което не само ще помогне за намаляване на зависимостта от внос, но и ще подкрепи местните икономики. Обществото трябва да бъде информирано и активно ангажирано в усилията за справяне с кризата, тъй като всеки индивид играе роля в създаването на по-добро бъдеще.
Справянето с глобалната продоволствена криза не е просто икономически или политически проблем. То е социален въпрос, който касае здравето и благосъстоянието на милиони хора по света. Само чрез съвместни усилия и ангажимент можем да изградим устойчива хранителна система, която да осигури храна за всички, независимо от социалния статус или географското местоположение. Настоящият момент е критичен, а действията ни днес ще определят как ще се справим с предизвикателствата утре. Глобалната продоволствена криза е проблем, който засяга не само отделните държави, но и целия свят. Тя е резултат от сложни взаимодействия между икономически, социални и екологични фактори. През последните години наблюдаваме нарастваща несигурност в продоволствените вериги, което води до недостиг на основни хранителни продукти. Тази ситуация е особено тревожна, тъй като глобализацията увеличава взаимозависимостта между страните и всяка криза в един регион може да има опустошителни последствия за други. Една от основните причини за недостига на храни е климатичната промяна. Глобалната продоволствена криза е комплексен проблем без лесни решения. Необходима е интегрирана стратегия, която взема предвид икономическите, социалните и екологичните аспекти на проблема. Само тогава можем да се надяваме на по-добро бъдеще. Такова, в което всеки има достъп до здравословна и питателна храна, независимо от социалния статус или географското местоположение. Текущата ситуация подчертава необходимостта от иновации не само в земеделието, но и в логистиката. Развитието на нови технологии може значително да подобри начина, по който произвеждаме и доставяме храни до потребителите. От автоматизация до приложения за управление на ресурсите, всички те имат потенциал да променят облика на хранителната индустрия. За успешното справяне с кризата е необходимо също така активно участие от страна на научната общност. Изследванията трябва да се насочат към разработването на нови методи за устойчиво земеделие и управление на ресурсите. Научните открития могат да предоставят необходимите решения за адаптация към променящия се климат и осигуряване на продоволствена сигурност. Независимо от предизвикателствата пред нас, важно е да помним, че всеки индивид играе роля в този процес. Отговорността не лежи само върху правителствата или бизнеса. Всеки от нас може да допринесе за решаването на проблема чрез осведомен избор при пазаруване или чрез участие в местни инициативи за устойчиво развитие. Необходимо е активно ангажиране с въпросите около хранителната сигурност във всяко общество. Общностите трябва да работят заедно, за да развиват устойчиви практики и решения, които ще помогнат за справянето с предизвикателствата пред глобалната хранителна система. Настоящият момент изисква не само действия, но и визия за бъдещето. Такова, което осигурява безопасност и достъпност на храните за всички хора по света. Само чрез сплотеност можем да изградим устойчива хранителна система, която ще издържи изпитанията на времето и ще осигури прехраната на бъдещите поколения. Глобалната продоволствена криза е не само предизвикателство за отделни нации, но и за международната общност. Увеличаващото се население, променящите се климатични условия и сложността на глобалните вериги за доставки са фактори, които създават условия за недостиг на основни хранителни стоки. Важно е да се изследват по-задълбочено причините, последствията и възможните решения на този проблем. Една от основните причини за продоволствената несигурност е глобализацията, която, въпреки че предлага разнообразие от храни, също така увеличава уязвимостта на страните. Когато икономическите или политическите условия в един регион се променят, това може да доведе до недостиг на важни продукти в далечни части на света. Пример за това е ситуацията по време на пандемията от COVID-19, когато веригите за доставки бяха сериозно нарушени, което предизвика недостиг на основни хранителни стоки в много държави. Климатичните промени също оказват сериозно влияние върху производството на храни. Все по-честите природни бедствия като урагани и суши унищожават земеделските култури и затрудняват фермерите в производството. Например, много региони по света вече не могат да произвеждат достатъчно храна поради неблагоприятните климатични условия. Тези промени не само увеличават цените на храните, но и поставят под заплаха продоволствената сигурност в световен мащаб. Социалните аспекти на кризата също са от значение. В много развиващи се страни населението живее с крайна бедност и недохранване. Нарастващите цени на храните оказват допълнителен натиск върху тези уязвими групи. Правителствата трябва да предприемат действия за защита на най-бедните слоеве от обществото и да осигурят достъп до безопасна и питателна храна.
Важно е също така да се отбележи ролята на устойчивото земеделие в справянето с кризата. Инвестициите в нови технологии и иновации могат значително да подобрят производството без вреда за околната среда. Практики като агрорегенеративно земеделие предлагат алтернативни методи за производство, които са по-добри както за почвата, така и за климатичните условия. Освен това, образованието относно устойчивото потребление е ключово за повишаване на осведомеността сред населението. Устойчивото земеделие не само че подобрява производството на храни, но също така подпомага опазването на околната среда и биоразнообразието. С въвеждането на методи като ротация на културите и органично земеделие можем да гарантираме здравословна почва и по-високи добиви в дългосрочен план. Нарастващото значение на местното производство също не може да бъде пренебрегнато. Подкрепата на местните фермери не само че ще помогне за намаляване на зависимостта от внос, но ще стимулира местната икономика и ще създаде работни места. Местното производство е важно не само от икономическа гледна точка, но и от социална. То укрепва връзките между производителите и потребителите. В допълнение към местното производство, правителствата трябва да работят върху изграждането на партньорства с международни организации и неправителствени организации. Съвместната работа може да доведе до иновации и стратегии, които ще подобрят продоволствената сигурност в световен мащаб. Обединените усилия могат да доведат до разработването на нови технологии и решения за устойчиво управление на ресурсите. Необходимо е активно участие от страна на научната общност в разработването на нови методи за устойчиво земеделие. Научните изследвания трябва да се насочат към иновации, които да помогнат за адаптация към променящия се климат и осигуряване на продоволствена сигурност. Обществото играе важна роля в справянето с глобалната продоволствена криза. Всеки индивид може да допринесе за решаването на проблема чрез информиран избор при пазаруване или участие в местни инициативи за устойчиво развитие. Общностите трябва да работят заедно, за да развиват устойчиви практики и решения. Настоящият момент изисква активни действия от страна на всички заинтересовани страни. Глобалната продоволствена криза е комплексен проблем без лесни решения. Необходима е интегрирана стратегия, която взема предвид икономическите, социалните и екологичните аспекти на проблема. Само тогава можем да се надяваме на по-добро бъдеще. Такова, в което всеки има достъп до здравословна и питателна храна, независимо от социалния статус или географското местоположение. Глобалната продоволствена криза е важен проблем, който изисква внимание не само от правителствата, но и от бизнеса и гражданското общество. Необходимо е активно ангажиране с въпросите около хранителната сигурност във всяко общество. Нарастващото значение на устойчивото земеделие не може да бъде подценявано. То предлага решения за намаляване на зависимостта от вносни стоки и подкрепя местните икономики. Управлението на ресурсите е друг важен аспект в борбата с кризата. Ефективното управление включва оптимизацията на веригите за доставки, минимизиране на загубите при транспортиране и складиране и насърчаване на практики за намаляване на отпадъците. Обществото трябва активно да участва в усилията за справяне с кризата. Всеки индивид има роля в създаването на по-добро бъдеще. В заключение, глобалната продоволствена криза изисква интегриран подход с фокус върху устойчивото развитие, иновациите и образованието. Само чрез колективни усилия можем да изградим система, която осигурява безопасна храна за всички хора по света. Настоящият момент е критичен. Действията ни днес ще определят как ще изглежда утрешния ден относно продоволствената сигурност. Глобалната продоволствена криза е сложен и многослоен проблем, който изисква задълбочено разглеждане на различните аспекти, влияещи на продоволствената сигурност. В основата на кризата стоят не само икономическите и политическите фактори, но и социалните, екологичните и технологичните предизвикателства. Климатичните промени, например, оказват все по-сериозно влияние върху производството на храни. През последните години наблюдаваме увеличаване на честотата и интензивността на природни бедствия, като суши, наводнения и урагани. Тези явления не само разрушават земеделските култури, но също така затрудняват достъпа до вода и ресурси, необходими за отглеждането на храни. Фермерите в много региони се сблъскват с намалени добиви и по-високи производствени разходи, което води до покачване на цените на хранителните стоки. Социалната справедливост е друг важен аспект, който трябва да се вземе под внимание. В много развиващи се страни населението живее с крайна бедност и недохранване.
Увеличаването на цените на храните поставя допълнителен натиск върху тези уязвими групи. Правителствата трябва да разработят политики за защита на най-бедните слоеве от обществото, които да осигурят достъп до безопасна и питателна храна. Важно е да се насърчава образованието относно здравословното хранене и устойчивото потребление, за да могат хората да направят информирани избори, в допълнение към климатичните промени и социалната справедливост. Глобализацията играе ключова роля в продоволствената сигурност. Докато международната търговия предоставя достъп до разнообразие от храни, тя също така увеличава уязвимостта на страните при възникване на кризи. Когато икономическите или политическите условия в един регион се променят, това може да доведе до недостиг на важни продукти в далечни части на света. Важно е също така да се отбележи ролята на технологиите в борбата с глобалната продоволствена криза. Инвестициите в иновации могат значително да подобрят производството и доставките на храни. Разработването на нови технологии за земеделие може да помогне за увеличаване на добивите без вреда за околната среда. Например, прецизното земеделие използва данни и технологии за оптимизиране на ресурсите, което води до по-високи добиви и намаляване на отпадъците. Образованието играе важна роля в повишаването на осведомеността относно устойчивото потребление и производството на храни. Обществото трябва да бъде информирано за важността на местното производство и консумация, както и за проблемите, свързани с хранителните отпадъци. Кампании за осведомяване могат да помогнат за насърчаване на местното производство и консумация, а също така да насочат вниманието към загубата на храна, проблем, който е все по-актуален в съвременното общество. Справянето с глобалната продоволствена криза изисква активно участие от страна на правителствата, бизнеса и обществото като цяло. Само чрез колективни усилия можем да изградим устойчива хранителна система, която да осигури храна за всички хора по света. Настоящият момент е критичен. Действията ни днес ще определят как ще изглежда утрешният ден относно продоволствената сигурност. Местното производство става все по-важно в контекста на глобализацията. Подкрепата на местните фермери не само че ще помогне за намаляване на зависимостта от вносни стоки, но също така ще стимулира местната икономика и ще създаде работни места. Местното производство укрепва връзките между производителите и потребителите, като същевременно намалява въглеродния отпечатък от транспортирането на хранителни стоки. В допълнение към местното производство, правителствата трябва да работят върху изграждането на партньорства с международни организации и неправителствени организации. Съвместната работа може да доведе до иновации и стратегии, които ще подобрят продоволствената сигурност в световен мащаб. Важно е също така да се насърчава устойчивото земеделие чрез инвестиции в нови технологии и иновации. Практики като агрорегенеративно земеделие предлагат алтернативни методи за производство, които са по-добри както за почвата, така и за климатичните условия. Научната общност играе важна роля в решаването на проблемите, свързани с глобалната продоволствена криза. Научните изследвания трябва да се фокусират върху разработването на нови методи за устойчиво земеделие и управление на ресурсите. Изследванията могат да предоставят необходимите решения за адаптация към променящия се климат и осигуряване на продоволствена сигурност. Обществото трябва активно да участва в усилията за справяне с кризата. Всеки индивид играе роля в създаването на по-добро бъдеще. Необходимо е активно ангажиране с въпросите около хранителната сигурност във всяко общество. Настоящият момент изисква не само действия, но и визия за бъдещето. Такова, което осигурява безопасност и достъпност на храните за всички хора по света. Само чрез сплотеност можем да изградим устойчива хранителна система, която ще издържи изпитанията на времето. Глобалната продоволствена криза е не само предизвикателство за отделни държави. Тя изисква глобален отговор. Международното сътрудничество е от решаващо значение при справянето с този комплексен проблем. Страните трябва да работят заедно, споделяйки опит и ресурси, за да намерят решения. Технологичният напредък предлага нови възможности за подобряване на производството и управлението на ресурсите. Разработването на интелигентни системи за мониторинг може значително да улесни управлението на водните ресурси и земеделските практики. Нарастващото значение на научните изследвания също не може да бъде пренебрегнато. Те предоставят основа за иновации в сферата на хранителната безопасност. Инвестициите в научно-изследователска дейност ще доведат до новаторски решения, които могат да трансформират начина, по който произвеждаме храни.
Обществото трябва активно да участва в усилията за справяне с кризата. Всеки индивид играе роля в създаването на по-добро бъдеще чрез информиран избор при пазаруване или участие в местни инициативи за устойчиво развитие. Необходимо е активно ангажиране с въпросите около хранителната сигурност във всяко общество. Общностите трябва да работят заедно, развивайки устойчиви практики и решения. Глобалната продоволствена криза поставя предизвикателства пред всички нас. Обаче само чрез колективни усилия можем да изградим система, която осигурява безопасна храна за всички хора по света, независимо от социалния статус или географското местоположение. Научаването от опита през последните години е ключово при разработването на стратегии срещу кризата. Много държави вече започват програми за устойчиво земеделие и подобряване на логистиката при доставките. Важно е тези усилия да бъдат подкрепени от международни организации и неправителствени организации. Справянето с глобалната продоволствена криза не е просто икономически или политически проблем. То е социален въпрос, който касае здравето и благосъстоянието на милиони хора по света. В заключение можем да кажем, че настоящият момент изисква активна реакция от страна както на правителствата, така и на обществото като цяло. Глобалната продоволствена криза е предизвикателство без лесни решения. Глобалната продоволствена криза е проблем, който изисква дълбочинно разглеждане на различните аспекти, влияещи на продоволствената сигурност. Важно е да се анализират не само икономическите и политическите фактори, но и социалните, екологичните и технологичните предизвикателства, с които се сблъскваме в съвременния свят. Климатичните промени са основен фактор за нарушаване на производството на храни. Нарастващата честота на природни бедствия, като урагани, наводнения и суши, оказва сериозно влияние върху земеделските култури. Например, фермерите в много региони вече не могат да произвеждат достатъчно храна поради неблагоприятните климатични условия. Тези промени водят до покачване на цените на хранителните стоки и поставят под заплаха продоволствената сигурност в световен мащаб. Социалната справедливост също играе важна роля в контекста на глобалната продоволствена криза. В развиващите се страни населението живее с крайна бедност и недохранване, а увеличаващите се цени на храните оказват допълнителен натиск върху тези уязвими групи. Политиките за защита на най-бедните слоеве от обществото трябва да бъдат приоритет за правителствата, като целта е осигуряване на достъп до безопасна и питателна храна. Съществуват различни стратегии за справяне с кризата. Устойчивото земеделие е един от основните подходи, които могат да помогнат за увеличаване на производството без вреда за околната среда. Инвестициите в нови технологии и иновации могат значително да подобрят производството и доставките на храни. Например, прецизното земеделие използва данни и технологии за оптимизиране на ресурсите, което води до по-високи добиви и намаляване на отпадъците. Важен аспект от решаването на проблема е образованието относно устойчивото потребление и производството на храни. Обществото трябва да бъде информирано за важността на местното производство и консумация. Кампании за осведомяване могат да помогнат за насърчаване на местното производство и консумация, а също така да насочат вниманието към загубата на храна. Проблем, който е все по-актуален в съвременното общество. Нарастващото значение на местното производство не може да бъде пренебрегнато. То предлага решения за намаляване на зависимостта от вносни стоки и подкрепя местните икономики. Подкрепата на местните фермери не само че ще помогне за намаляване на зависимостта от внос, но също така ще стимулира местната икономика и ще създаде работни места. В допълнение към местното производство, правителствата трябва да работят върху изграждането на партньорства с международни организации и неправителствени организации. Съвместната работа може да доведе до иновации и стратегии, които ще подобрят продоволствената сигурност в световен мащаб. Участието на научната общност е ключово в борбата срещу глобалната продоволствена криза. Научните изследвания трябва да се фокусират върху разработването на нови методи за устойчиво земеделие и управление на ресурсите. Изследванията могат да предоставят необходимите решения за адаптация към променящия се климат и осигуряване на продоволствена сигурност. Обществото играе важна роля в справянето с кризата. Всеки индивид може да допринесе за решаването на проблема чрез информиран избор при пазаруване или участие в местни инициативи за устойчиво развитие. Необходимо е активно ангажиране с въпросите около хранителната сигурност във всяко общество. Текущият момент изисква активно участие от страна както на правителствата, така и на обществото като цяло. Глобалната продоволствена криза е предизвикателство без лесни решения.
Необходима е интегрирана стратегия, която взема предвид икономическите, социалните и екологичните аспекти на проблема. Справянето с глобалната продоволствена криза изисква ангажимент от всички заинтересовани страни – правителства, бизнеси и потребители. Само чрез колективни усилия можем да изградим устойчива хранителна система, която осигурява безопасна храна за всички хора по света, независимо от социалния статус или географското местоположение. Настоящият момент е критичен. Действията ни днес ще определят как ще изглежда утрешния ден относно продоволствената сигурност. Нарастващото население в световен мащаб поставя допълнителни предизвикателства пред системите за доставка на храни. Увеличаващото се търсене изисква бързи решения относно производството и доставките. Необходимо е правителствата да инвестират в проекти за устойчиво земеделие, които не само че ще повишат производството, но също така ще подпомогнат опазването на околната среда. Важно е също така да се насърчава иновацията в логистиката, което може значително да подобри начина, по който произвеждаме и доставяме храни до потребителите. Образованието относно устойчивото хранене играе важна роля в повишаването на осведомеността сред населението относно важността на хранителната безопасност. Обществото трябва активно да участва в усилията за справяне с кризата. Всеки индивид има роля в създаването на по-добро бъдеще. Глобалната продоволствена криза изисква интегриран подход с фокус върху устойчивото развитие, иновациите и образованието. Само чрез колективни усилия можем да изградим система, която осигурява безопасна храна за всички хора по света. В заключение можем да кажем, че настоящият момент изисква активна реакция от страна както на правителствата, така и на обществото като цяло. Глобалната продоволствена криза е предизвикателство без лесни решения. Необходимо е интегрирано решение, което обединява усилията на всички заинтересовани страни. Справянето с кризата не е просто задача. То изисква ангажимент към дългосрочни решения и стратегически подходи към устойчиво развитие. Важно е всяка страна да разработи свои собствени политики за справяне с кризата въз основа на специфичните си нужди и условия. Само чрез сплотени усилия можем да осигурим безопасността и достъпността на храните за всички хора по света. Настоящият момент изисква активна реакция от страна както на правителствата, така и на обществото като цяло. Необходимо е обаче тези действия да бъдат подкрепени от дългосрочна визия за устойчиво развитие. Глобалната продоволствена криза не само поставя предизвикателства пред отделните държави, тя изисква глобален отговор. Международното сътрудничество играе ключова роля при справянето с този комплексен проблем. Страните трябва активно да работят помежду си, споделяйки опит и ресурси, за да намерят решения. Технологичният напредък предлага нови възможности за подобряване управлението на ресурсите и производството. Разработването новаторски технологии може значително да подобри начина, по който произвеждаме храни. Необходимо е активно участие от страна научната общност в разработването новаторски методики за устойчиво земеделие. Научните изследвания трябва да се насочат към иновации, помагащи ни адаптираме към променящия се климат. Обществото играе важна роля в справянето с глобалната продоволствена криза. Всеки индивид може да допринесе посредством информирани решения при пазаруване или участие в инициативи, насочени устойчиво развитие. Настоящият момент изисква активни действия от страна всички заинтересовани страни. Необходимо е интегрирано решение, вземащо предвид икономическите, социалните аспекти проблема. Глобалната продоволствена криза представлява сериозно предизвикателство, което изисква незабавни и координирани действия от всички участници в системата – правителства, бизнеси и общество. Само чрез съвместни усилия можем да изградим устойчива хранителна система, която да гарантира безопасност и достъпност на храните за всички. Важно е да се инвестират ресурси в иновации, образование и устойчиво земеделие, за да се осигури храна за бъдещите поколения. Настоящият момент е критичен и действията ни днес ще определят как ще изглежда утрешния ден по отношение на продоволствената сигурност. Само с активна ангажираност и колективна отговорност можем да преодолеем това глобално предизвикателство.